Предполагам, има доста влюбени хора. Има една песен, която остана като емблема за мен. Тя се казва Жулиета. Изпяха преди 45 години. 3 години. Ти си рок динозавър, бе. Стенли. Благодаря ви, Жулиета, за всички влюбени. Това е последна песен. Блесю! Спомням до днес, на един бал с маски се срещнахме с теб. Някой случайно ни запозна и ти, Жулиета, за име избра. Смутен, развълнуван, шегата приех, Ромео отвърнах, ще бъда за теб. И сякаш почувствах как с очи ти отвърна, не знам, може би. Разговаряхме после за много неща, за Ромео, Жулиета, за теб и за нас. И сърцата ни сякаш се прали в едно, след окосваха си искрена чиста любов. Спомня до днес, като съм, аз танцувах с теб. Неусетно и бързо настъпи часа, който маската всеки свали с ръка. И тогава смутен, развълнуван и благ, аз попитах, ще се срещнем ли някога пак? А ти, Жулиета, отвърна със смях. О, Ромео, това беше само шега, шега. Ще се събудите ли? Ако знаете какво ви чака сега след малко. Чакане, рок-н-рол! Севи. Джоели е такъв певец зверски. След малко ще чуете. Окей, една песен, която сигурно очаквате. Тя е последна. Казва се Обсебен. Пееме ли заедно? Айде да ви чуем!
Всички влакове водят твоя тунел през трупа си. За към теб съм поел. Се денонощен диплен, всяко дишване е квадратче към теб. Ти навсякъде, тъкмо тук си била и зад ъгъла си скрила едва. Как да те спра? Нямам ръце, нямам лице, някой го взе. Но ще простя целия ад, целия свят, някой го взе. Всички изстрели се изгибат назад. Любовта ми е озверяла трева, заразена плът помър в моята глава. Как да те спра?